стих. Тя може би обобщава всички останали. И там се казва: не пожелавай къщата на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито слугинята му, нито вола му, нито осела му, нито което и да е нещо, което е на ближния ти. Да сте срещали подобна забрана в някое законодателство? Това се среща единствено в Библията. Бог иска още в зародиш да пресече някои наши неразумни действия. Дали пожелаваме нещо или не, затова трябва да молим единствено Бог да ни прощава. Не е необходимо да изразяваме своите мисли пред нашите съчовеци. И така, да се запитаме как изпълняваме Божия закон. Принудително или доброволно. Псалмистът казва: драго ми е, Боже мой, да изпълнявам Твоята воля и законът ти е дълбоко в сърцето ми. А какво следва след като изпълняваме Божия закон? Обещанието е наистина прекрасно. 119 псалм, 165 стих. Много мир имат онези, които обичат Твоя закон. И за тях няма спънки да се препъват. Скъпи приятели, нека приемем в сърцата си, нека обитам истински Божия закон, който регулира нашите действия, мисли и взаимоотношения. Този закон е начевал вековете. Той е актуален и днес.